При 100% обработени резултати, следващата неделя ще има балотаж за избор на кмет на Казанлък. На 5 ноември за избор на градоначалник на община Казанлък ще избираме между Галина Стоянова и доктор Иван Колев. Според данните на Централната избирателна комисия, за Галина Стоянова са гласували 46,45%, а за доктор Иван Колев 29,06%. Третият е Димитър Пашев от Възраждане с 7,28% от гласовете, а четвъртият е Алексей Алексиев от Коалиция Продължаваме промяната Демократична България с 6,15%. За Живка Железова от Политическа партия Има такъв народ са гласували 5,22%, а 1,73% са подкрепили с гласа си Яница Станчева от Коалиция Левицата. 4,13% са гласовете за не подкрепям никого. Най-много представители в следващия общински съвет на Казанлък ще има от Политическа партия ГЕРБ 29,95%, 6009 са гласувалите казанлъчени, след тях се нарежда местната коалиция Алтернатива на гражданите с 16,96% и БСП за България с 13,95%. Политическа партия Движение за права и свободи е подкрепена с 2757 гласа от избирателите или 13,74%, следвано от Възраждане с 7,58%, а Коалиция Продължаваме промяната Демократична България остава с 6,04%. 3,92% са получили кандидатите на Политическа партия Има такъв народ. 650 избиратели са посочили, че не подкрепят никого от кандидатите за общински съветници. Вече са ясни резултатите за избраните кметове на населените места в общината: село Голямо Дряново, Марияна Георгиева от Левицата, село Горно Изворово, Теодора Рабошева от Политическа партия ГЕРБ, село Горно Черковище, Мария Матанова от Коалиция БСП за България, село Долно Изворово, Ферит Бекиров от Политическа партия ДПС, село Дунавци, Дончо Гунев от Политическа партия ГЕРБ, село Енина, Димитрина Дончева, независим кандидат, село Кънчево, Стойно Стойнов от Политическа партия ГЕРБ, село Розово, Венцеслав Колев от ГЕРБ, село Ръжена, Христо Ваниджиков, независим кандидат, село Средногорово, Илиян Илиев от ГЕРБ, село Хаджи Димитрово, Сунай Селимов от ДПС, Черганово, Славка Костадинова от Продължаваме промяната Демократична България, село Ясново, Пламен Вълев от ГЕРБ, град Шипка, Василка Панайотова от Политическа партия ГЕРБ. Балотажи ще има и в населените места в общината в град Крън между Пламен Георгиев от ГЕРБ и Тодор Малаков, независим кандидат, в село Овошник между Иван Колев от БСП за България и Дамян Цанев от ГЕРБ и село Шейново между Петко Петков от ГЕРБ и Юлиан Юлянов от ДПС. Изборният ден във всички 91 секционни избирателни комисии в община Казанлък премина без проблеми. 24797 са избирателите, които в неделния ден са гласували за кмет и общински съветници. Част от гражданите не бяха се информирали за последното решение на Централната избирателна комисия за изцяло хартиеният вод. Присъствам в избирателния списък и при желанието ми да гласувам ми е отказано правото да гласувам с машина. Този отказ никой не желае да документира, понеже е незаконен, никой не желае да ми издаде документ, в който да се подпише, че ми е отказано правото да гласувам с машина. Вие знаете ли, че обявих официално в петък, че забраняват за тези избори машинното гласуване и ще се гласува само с хартиен вод? Да забранят нещо, което е по закон. Това са решили хората от Централната комисия. Ами те хубаво, че са решили, ама те не са, те подлежат на съдебен контрол, тия хора. Нали? Те не могат да си решат каквото си искат. Аз искам някой официално да ми откаже правото да гласувам с машина, което тук хората отказват да направят. Отказват да напишат на един лист: господин Христо Станчев Петканов имаше желание да гласува с машина и това право му беше отказано, понеже това право ми го дава закона. Избирателната активност в община Казанлък в първия тур за изборите надхвърли малко над 32%.